Ще използвам модела на Deloitte и в това видео ще разгледаме първия компонент – Humanity, или на български ще го преведем като емпатия. Ще разгледам 3 поведения. Първото е емоционална подкрепа. Тук включваме активно слушане, показване на интерес към нуждите и емоциите на другите. Ето пример от практиката как това работи или не работи. Представете си един екип, който се събира всяка седмица. Всяка екипна среща мениджъра започва с въпроса: как прекарахте този уикенд? На всяка среща, задължително. И хората се изреждат да изброяват. Защо не работи? Ами защото се усеща много формално. Била съм в екип, който практикува това за 2 години и не развихме особена близост. Кое работи? Да запомниш ситуация или план на твой колега. И след време, примерно миналата седмица ти е споделил, че планира за уикенда нещо. И следващия път, когато се видите, да го попиташ как минаха твоите планове. Или спомням си, че имаше проблем с това, как са сега нещата. Това работи много по-добре и създава истинско доверие и връзка. Второто поведение е подкрепям с действие. Често мениджърите практикуват това последния начин. Периодично те ти заявяват: ако имаш нужда от нещо, аз съм на среща. Какво реално обаче очакваме да се случи? Например, когато поискаме отпуска с малко предизвестие от тази седмица за другата седмица, ден-два, нещо не сме планирали, не сме предвидели, но ни се налага, очакването ни е да получим подкрепа и да получим одобрение на тази отпуска. Менеджерът, който ще каже: съжалявам, но имаме приоритети, имаме важна работа, не мога да ти дам отпуска, няма да спечели доверие. Доверие и сигурност ще изпитаме към лидера, който ще преразпредели задачите в екипа, но ще оцени нашата нужда. И третото поведение е справедливо отношение. Имам предвид еднакво отношение към различните колеги. Спомнете си ситуация, в която сте забелязали ваш колега да се отнася различно към двама други колеги. Как се почувствахте? Какво си помислихте? Дали това спечели уважението ви или започнахте да имате едно ново? Ако това видео ти е харесало и ти е било полезно, последвай ме за още.